Парфюмерия Луи Лей ви представя Филипо Сурчинели. Реликвия. Това е уханието, чрез което Филипо улавя последния дъх на светостта. Ароматът Филипо живописно описва контрастни обонятелни емоции от църковната строгост в разкриването му до празничната чувственост в разгръщането и изсъхването на прекрасната парфюмна композиция. В първият обонятелен допир църковен тамян ни въвежда през портите на храмът Свети Кръст в Кастемаре ди Стабя. Сред стени от златно дърво, обгърнали величествения олтар на Исус. Църковният тамян и безценните дървесини Филипо успява да присъздаде тази храмова обонятелна атмосфера, включвайки кашмирено, санталово и кваяково дърво. Контрастната метаморфоза настъпва след час от впръскването на парфюма и наистина е изключително различна като представа от разкриването, което е така строго църковно. Тук с ангелска ефирност емирис, елеми, карамфил и сладък портокал вихреят наистина в божествена хармония, изобразявайки тези тържествени обреди и свещени ритуали. Реликвия е поредния бестселър на Филипо Сурчинели. За нас то е съвършеното свещено пространствено ухание. 100 мл е 380 лева. За поръчки пишете на лично съобщение, посетете сайта ни или просто звънете по телефона.